Водещият световен производител в областта на GPS навигациите и прецизното земеделие Trimble взе участие на изложението Sirius 2014, което се проведе в Англия. Пред камерата на Трактор БГ Флорент Сирак, менеджер продажби за Европа, заяви, че в лицето на официалният си представител за България, фирма НИК, фермерите могат да разчитат на един доказан във времето и надежден партньор, с помощта на който най-новите технологии от Trimble достигат до тях, за да оптимизират работата в техните стопанства. Той презентира мултифункционалния дисплей CFHix 750, който съчетава GPS навигация и може да осъществява контрол на машините и секциите при сеитба, торене и пръскане. 8-инчовият цветен дисплей позволява да се избират определени режими за навигиране и автоматично управление. Този GPS е идеален за фермери, които стартират с прецизно земеделие, а в последствие могат да надградат системата с различни опции. Както този, така и всички други наши дисплеи могат да бъдат оборудвани на всяка марка трактор и да контролират работата на различни видове машини. Менюто е изключително лесно за употреба и позволява настройка на всички машини бързо и интуитивно. CFHix 750 може също така да бъде свързан към комбайн и да събира данни за процеса на жътвата и количеството на добивите. Целият набор от събирана информация може да бъде изпращана до софтуера във фермата, където да се наблюдават добиви, местоположение на комбайните и тракторите, както и тяхната производителност. При дисплея Trimble FMHix са налице повече функции и възможности в сравнение с CFHix 750. Тук е налице 30,73 см цветен сензорен екран с изгледи отгоре и триизмерна перспектива. Това е първият тъчскрин дисплей с два вградени GPS и GLONASS приемника, използващи най-новата GNSS технология. Освен автопилот и контрол на секциите, той може да осъществява контрол на растенията Green Seeker, контрол на пръскащите щанги при пръскачките и нормата на пръскане. Както и при CFHix 750, тук също е налице възможност за мониторинг на добивите и картиране при жатва с комбайн. Пред камерата на Трактор БГ Флорент Сирак обясни предимствата на системата Connected Farm. Този софтуер позволява свързването на всички данни от дисплеите Trimble. При жатва фермерите могат да видят карта с нивата на добивите от своите землища и да анализират продуктивността на своите площи с цел оптимизация през следващата година. Новост на пазара в Европа е и новият GPS дисплей Trimble TMHix 2050. Този дисплей е нашият най-нов продукт. Има нов интерфейс и всички менюта в него са бързо достъпни и добре оптимизирани. Той съдържа всички досега познати функции плюс нови опции, както и връзката с софтуера Connected Farm. Фермерите могат да виждат на дисплея своето землище отгоре и бързо да превключват към работен изглед от гледна точка на трактора. Дисплея позволява бърза навигация и намиране на парцелите и информация за обработените площи в стопанството. Всичко това води до по-висока ефективност и спестяване на разходи. За подробна информация относно продуктите на Trimble може да се свържете с официалния представител за България, фирма NIK Electronics.